Крачка назад. Последно битовите потребители остават на регулирания пазар на ток. На тази позиция служебният енергиен министър с днешна дата. Какво означава това за сметките ни? Започва. Осемнайсетгодишен шофьор преобърна автомобила си по таван в Благоевград. В София протест заради смъртта на 19-годишната Виктория, която беше блъсната на пешеходна пътека. Толкова млади хора, толкова млади животи изгубихме. Загуба и извън бойното поле. Отново руски военен самолет се разби в жилищна сграда в Русия. И след новините, специално пред БНТ, борците за демокрация в Русия и Беларус, след като получиха Нобеловата награда за мир. Удължен череп откриха археолозите в Стара Загора. Много красива дама е била, може би около 20-30 годишна. Това са новините по света и у нас. Аз съм Даниел Чипев. Битовите абонати ще продължим да плащаме тока на тарифите на регулирания пазар, което означава по-евтино, поне за сега. Министерството на енергетиката няма да внася предложение за двойна тарифа на тока, каквото намерение имаше в петък. Служебният енергиен министър Росен Христов обясни, че целта на предложението е била то да бъде нещо като буфер в случай на рязък скок на цените на енергоносителите. От ведомството обаче се отказали. Очаквали, че въпросът ще се политизира. Не са очаквали, че въпросът ще се политизира толкова много и за това са се отказали и направиха крачка назад. Какво означава обаче това като цена? Ето едно сравнение. От началото на годината до този момент цената на електроенергията на свободния пазар, тази, която плаща бизнесът в момента, се покачи с около 150%. За разлика от цената на регулирания пазар, която през лятото бе повишена средно с 3,2% за крайния потребител. Повече сега по темата от Светозар Костадинов. Служебният енергиен министър Росен Христов обясни, че предложението за двойна тарифа на тока в никакъв случай не е представлявало форма на либерализиране на пазара на електроенергия за битовите потребители. Многократно съм заявявал, позицията на служебното правителство е да сме на регулиран пазар за максимално дълъг период. Христов призна, че избърза с обявяването на предложението за двойната тарифа за електроенергията. Този проект вместо да помага на населението, то създава стрес, така че ние нямаме нужда от това нещо, затова няма да го внасяме и оставяме инициативата на политическите партии, които вече ще се го синхронизират и с бюджета. Ако обаче предложението беше станал факт, то едно домакинство, което сега консумира 1000 кВт-часа, заплаща 132 лева с ДДС. При двойна тарифа същото това домакинство ще заплати 88 лева без ДДС за първите 800 кВт-часа и още 74 лева за останалите 200 кВт-часа. А когато обложим тази сума с 20% ДДС, излиза, че крайната сметка е над 194 лева. Емил Тодоров е собственик на къща за гости и се отоплява изцяло на ток, с конвектори, защото отоплението на дърва би му струвало още по-скъпо. Най-високата сметка за миналата зима е била 1500 лева. Примерно зима 2020, ако я сравним с зима 2021, като консумация на енергия за един и същи период, разликата е 50% нагоре в сметките за електроенергия. Прямо миналата зима, очаквам, че тази година сметките ще са поне с 100% нагоре. Според Тодоров, решението за скъпите цени на електроносителите са слънчевите централи за собствена нужда, но липсата на финансова подкрепа и на улеснена процедура от държавата е съществен препъни камък. Това е най-оптималният вариант да се подпомогнат малките бизнеси и семейства, както е в Германия в момента. Дава заявление, че искаш да се възползваш от това нещо. Идват, монтират ти 2 или 3 фотоволтаика в зависимост от мощността, която искаш. Слагат ти системата и ти казват, да, това държавата ти дава за наем от 50 евро на месец.
Служебният енергиен министър коментира още и доставките на газ. Разчетите на енергийното ведомство показват, че може да се постигне и по-ниска цена от прогнозната за ноември от 166 лева. Христов е оптимист за резултатите от търговете за доставка на синьо гориво за следващата година. Той каза още, че правителството е отворило възможността за доставка на неруско ядрено гориво, а интерес вече има от две компании. Впечатляваща катастрофа, за съжаление, с тежки последствия. Млад шофьор преобърна автомобила си под таван на изхода от Благоевград. В автомобила са се возили още три момичета. Станислава Христова ще ни каже сега какви са причините за катастрофата и какво е състоянието на младежите. Добър вечер. Причините за катастрофата се установяват, като по всяка вероятност става въпрос за превишена скорост или техническа неизправност на автомобила. Тежко е състоянието на 18-годишния водач на автомобила, както и на момичето, което е пътувало на предната седалка до него. И двамата са с много наранявания, като след стабилизиране на състоянието им се очаквате да бъдат транспортирани за столично заведение, болнично заведение. Иначе от наши източници разбрахме, че в автомобила са пътували още две непълнолетни момичета. Те са прегледали в спешното приемно отделение на болницата в Благоевград и са изписани за домашно лечение, само с леки охлузни травми са две момичета. Иначе инцидентът стана около 16.30 часа днешния следобед на няколко метра зад мен на завой на една от изходните артерии на Благоевград. Като по информация от полицията, младия шофьор губи управлението над автомобила, удря се в метален стълб, след което автомобила се преобръща по таван. До преди няколко минути продължи огледа тук на следователите. Очакваме през следващите дни да разберем точната причина за това, какво е довело до тежката катастрофа, както и да разберем направен ли е тест на водача за алкохол и наркотици и какво е отчел. Той на този етап от полицията не дават такава информация. А това е важна информация, за да знаем какво всъщност се е случило. Категорично обаче е ясно, че шофьорът явно е карал доста опасно. И сега се връщаме към още един доста тежък инцидент. Смъртта на 19-годишната Виктория, която беше пометена от шофьор на пешеходна пътека в София, предизвика протест днес. Близки и приятели на момичето блокираха движението на булевард Гоце Делчев. Шофьорът, който знаете блъсна Виктория, не успя да овладе управлението и заби камиона си в спирка на градския транспорт. Това се случи в края на миналата седмица. Той е с повдигнато обвинение. След едноминутно мълчание в памет на Виктория, в рамките на 2 часа протестиращите периодично минаваха по пешеходната пътека и така блокираха движението по булеварда. Тук дойдоха не само близки и роднини на момичето, но и много граждани, които не я познават, но са съпричастни с трагедията и смятат, че войната на пътя трябва да бъде спряна. Аз съм учителката и по литература. Дошла съм тук, за да израза мъката си за погубения млад живот. Да почета паметта на Вики и на всички, които загиват по пътищата напоследък. Толкова млади хора, толкова млади животи изгубихме. Аз в същия ден, по същото време, когато се е случил инцидента, бях на няколко стотин метра по-нагоре по булеварда. Можеше да съм аз. Живея тук отблизо, наблизо, задния блок и просто е ужас да се пресича на пешеходни пътеки. Имам и аз малки деца, които едното вече само си пресича. 59-годишният шофьор, прегазил Виктория, беше обвинен за причиняване на смърт по непредпазливост и нарушаване правилата на движение. Беше задържан, след което пуснат на свобода срещу 2000 лева гаранция. Пробите показаха, че по време на катастрофата не е употребил алкохол и наркотици. Като шофьор обаче през последните години има 7 наказателни постановления и 9 глоби за шофиране без светлини, без колан и една за превишена скорост. Според защитата му, той страда от епилепсия и пореден пристъп е довел до трагедия. От Пирогов обаче, където беше прият за лечение след катастрофата, заявиха, че здравето му не е причина за инцидента. Протестиращите недоумяваха как е пуснат на свобода срещу толкова ниска парична гаранция от 2000 лева и как така от 15 години е епилептик и в 13 от тях има шофьорска книжка. Искаме да призовем всички, които се движат, участници в движението, да карат внимателно, да спазват правилата и да има справедливост за това невинно дете. Да не го изкарват шофьора болен и не знам си какъв епилептик, и справедлив процес и да лежи в затвора.
Майката на Виктория дойде на протеста, но отказа какъвто и да е коментар. Проявихме разбиране, жената е съсипана в това положение, сами разбирате. И така делото за катастрофата продължава. Тепърво ще се изясняват много детайли и обстоятелства около нея, но няма да можем да върнем 19-годишната Виктория, която загина в разцвета на силите си тук на столичния булевард Гоце Делчев. Нов епизод от политическия сценарий «Кой ще управлява?». Втората сила Продължаваме промяната чакат втория мандат за съставяне на правителство, но признават, че преговорите биха били трудни. Демократична България също смята, че решението е във втория мандат. И двете формации остават на позиция, че няма да подкрепят кабинет с мандата на ГЕРБ СДС. От Продължаваме промяната обаче са готови да гласуват заедно с ГЕРБ при важни законопроекти, ако съвпадат с тяхната политика. Според Николай Денков от Продължаваме промяната, ако се стигне до втори мандат, предстоят тежки разговори с БСП. Причината е решението на социалистите да подкрепят Вежди Рашидов за председател на Народното събрание. Нямаме категорично решение. Обсъждали сме възможности заедно с предишните коалиционни партньори да се опитаме да направим правителство на малцинството. Но сега с това решение на БСП това ще бъде по-трудно, разбира се. Според Денков постепенно се заформя мнозинство и той вижда готовност за формиране на правителство около ГЕРБ. Ние сме казвали, че е добре да има кабинет, който да взема решения, но този кабинет трябва да бъде с ясно политическо представителство, за да е ясно, като е взето дадено решение, кой носи отговорност. От Демократична България също виждат решение във втория мандат, защото не могат да се коалират с ГЕРБ. Ситуацията на ГЕРБ е малко като малките деца, които са направили едно малко дете, направило много бели и казва на родители, сега ще се променя. Обаче не се променя, продължава да прави бели, иска от родителите да го купи шоколад, да си играе с другите малки деца, но то продължава да прави бели, така не става. Когато ГЕРБ не се променя, а доказателство за това има много, няма как да става дума за взаимодействие и въобще за обща коалиция. Демократична България настоява, Продължаваме промяната много ясно да заяви какви са приоритетите им. Казва, че са готови на изключително разумно поведение и подкрепа в определени случаи към Продължаваме промяната. По-добре да има едно лошо управление, едно лошо правителство или пък недостатъчно ефективно, да има парламент, който да приема. Най-малкият пример. Плана за възстановяване трябва до 10 милиарда лева в България. Утре контактната група, излъчена от ГЕРБ, продължава разговорите си в Народното събрание, този път с ДПС. Извън бойното поле, руската армия губи хора и техника. Отново руски военен самолет се разбива в жилищна сграда. Този път това се случи в сибирския град Иркутск. А двамата пилоти загинаха, не се съобщава за други жертви. Изтребителят Су-30 е паднал върху двоетажна къща в града при изпитателен полет. По това време в къщата не е имало никой. Това е вторият подобен инцидент в Русия за последните 6 дни. В понеделник самолет Су-34 се вряза в жилищен блок в Ейск, близо до Украина. Тогава загинаха 15 души. И към бойното поле в Украина, където продължават атаките по украинската енергийна инфраструктура. Затова и в Киев са въведени стабилизационни прекъсвания на електрозахранването. С безпрецедентни от началото на войната динамика, руският министър на отбраната разговаря по телефона с колегите си от Съединените щати, Франция, Турция и Великобритания и всичко това в един ден. Още подробности за военните действия и за дипломацията от Емилия Запартова. Експлозии през нощта поразиха два жилищни блока в южния украински град Николаев. Кметът на града съобщи, че сградите са били мишена на руска ракета С-300 и че няколко други ракети са били изстреляни срещу Николаев. Не се съобщава за жертви. Повечето от живеещите в блоковете са се преместили на друго място след подобна атака през април. Това унищожение на украинския народ, Русия трябва да понесе отговорност за това. Трябва да има съд за престъпленията, които извършват. Според президента Володимир Зеленски, Русия е предприяла нова масивна атака срещу украинската енергийна система. Атаките са били на запад, юг, изток и в централната част на Украина. Сред атакуваните райони са Черкаска област и град Хмелницки. Зеленски каза, че подобни нападения няма да спрат украинското настъпление. Нашите военновъздушни сили показват добри резултати. Разбира се, още нямаме техническата възможност да сваляме 100% от руските ракети и дронове. Постепенно ще постигнем това с помощта на нашите партньори. Сигурен съм в това. Но вече сваляме повечето крилати ракети и дронове.
Военните министри на Русия и Франция Сергей Шойгу и Себастиан Лекорню са разговаряли по телефона. Шойгу е заявил на френския си колега опасенията на Москва, че Киев може да използва така наречената мръсна бомба или конвенционални експлозиви с радиоактивен материал и да прехвърли отговорността за тях на Русия. Париж е потвърдил желанието си да допринесе за мирно разрешаване на конфликта. Шойгу е изложил руската позиция и в телефонни разговори с турския си колега Хулус Якар и с британски министър на отбраната Бен Уолъс. Уолъс се отхвърли утвърденията на Шойгу, че западните страни улесняват плана на Киев за ескалиране на конфликта в Украина. За втори път за последните три дни руският военен министър разговаря за Украина с американския министър на отбраната Лойд Остин. Разгаря се битката кой да поеме премиерският пост на Великобритания. Той е вакантен, след като Лиз Тръс издържа на него само 45 дни. Двама претенденти вече обявиха кандидатурите си. Това са бившият министър на финансите Риши Сунака, който се смята за фаворит, и лидерът на камерата на общините Пени Мордот. Очаква се в надпреварата да влезе и бившият премиер Борис Джонсън. В същото време опозицията продължава да иска избори, а хиляди британци продължават да искат връщане в Европейския съюз. За бързо разрешаване на политическата криза, лидерът на британските консерватори се избира по ускорена процедура и прагът за участие е вдигнат. Ще се допуснат само кандидати, които до утре в 16 часа българско време получат подкрепата на 100 депутати от фракцията на торите в Камерата на общините. Бившият финансов министър Риши Сунак обяви кандидатурата си с твит. Великобритания е велика страна. Но ние сме в дълбока икономическа криза. Затова се кандидатирам за лидер на консервативната партия и ваш бъдещ министър-председател. Искам да разреша проблемите в нашата икономика, да обединя нашата партия и да служа на страната ни. Зад бившия заперник на Лиз Тръс стоят над 140 депутати и подкрепата расте. Пени Мордонт, която влезе първа в надпреварата, за сега разчита само на 23-ма. Участвам, за да победя. За партията е важно да има състезание. Мисля, че съм в най-добра позиция да обединя партията. Третият известен претендент още не е обявил сам кандидатурата си. Аз разговарях с Борис Джонсън, той определено ще участва и има голяма подкрепа. Бившият премиер, който се върна преждевременно от ваканция, още не е събрал 100 депутати. Според основната опозиционна сила, лейбористката партия, изходът от кризата е в незабавни избори. Страната се нуждае от промяна и стабилност, за да се отървем от хаоса, който трае 12 години. Не ни трябва смяна на върха при торите, а смяна на управлението. Много британци споделят мнението на някои анализатори, които свързват кризата с Брекзит в края на 2020. Вчера хиляди демонстрираха в центъра на Лондон и поискаха Великобритания да се върне в Европейския съюз. И към проблемите в нашата страна, които не са никак малко. В Пловдив обсъждат сливане на общински здравни заведения. Мярката се налага заради непрестанно повишаващите се цени за разходи и консумативи. От друга страна, недостигът на кадри в областта на здравеопазването, знаете най-вече на медицински сестри, създава все по-голям проблем за качественото обслужване на пациентите. Повече по темата ще научим сега от Мариела Хубинова, която включваме на живо от Пловдив. Добър вечер! Добър вечер. Пловдив е рекордьор по брой болнични легла на глава от населението. Инфлацията, високите цени на медицинските консумативи, но най-вече липсата на достатъчно кадри, отново извадиха на преден план темата за сливането на общинските здравни заведения и центрове. От община Пловдив уверяват, че до тази мярка ще се стигне само след задълбочен анализ. Сериозен проблем пред системата се очертава и предстоящия зимен сезон, в който се очаква нарастване на потока от пациенти, но и на за електроенергия и другите разходи. Подробностите в репортажа. На прага на зимата и в условията на растящи цени на сметки и консумативи, сливането на двете общински болници, а и някои от по-малките поликлиники в Пловдив, отново става актуален въпрос. Обявен търг за консуматив, чието цена е нараснала 350%. Цената, която се предлага от един единствен участник. Консуматив, без който лечебното заведение няма как да работи. Проблема е, че тази инфлация продължава да нараства. Няма да знаем дали ще успеем да се справим. Ако субсидирането за ел-енергия и увеличените ставки от здравната каса не останат и след декември, от общинските поликлиники могат да прибегнат до увеличение на наеми на кабинети и платените услуги. Това пък ще затрудни и натовари дейността на личните лекари.
Това ще доведе до отлив на пациенти, като имайки предвид, че около нас има много частни центрове, които не са зависими пряко, имат възможност да коригират и да са по-плавни по отношение на цените. Най-сериозен се оказва проблемът с кадрите за болниците и все по-трудното сформиране на екипи, дори на минималния праг, определен от лицензите на отделенията. По-трудно се намират и лекари, специалисти, и сестри, клинични лаборанти, рентгенови лаборанти. Имаме хирурзи, анестезиолози, които са на 85 и над тази възраст, което сами разбирате, че говорим до година-две, ние ще имаме изключителен дефицит. Затова в опит да намерят поне решение на проблема с недостига на кадри, от общината ще подпишат меморандум с Медицинския университет в Пловдив. За лекарите основният проблем това представлява възможността да влезат много бързо в специализация. Начина по който се провежда специализацията и по-точно практическото обучение в лечебните заведения. И регламентите за стипендии на медици и решението за сливане на здравни заведения ще стане след обстоен анализ. В туристическия бранш поискаха поредните компенсации от държавата. Този път проблем са високите сметки за отопление. И въпреки държавните компенсации и завишените цени, а те са някъде между 20 и 30% ръст за последната година на хотелиерските услуги, въпреки всичко това, хотелиерите твърдят, че отново няма да се справят. За сметките им Гергана Гайдарова. Още през лятото от Института за оценки и анализи в туризма прогнозираха, че услугите в сектор туризъм ще скочат до 18% през зимата. И прогнозите са на път да се оправдаят, дори преизпълнят. На този фон в навечерието на зимния сезон хотелиерите отново поискаха държавни компенсации. Компенсациите за високите цени на енергията трябва да останат, смятат още от института. Именно енергията се оказва един от най-големите разходи за хотелиерите, дори да се отопляват на твърдо гориво. Примерът идва от Смолян. Почти двойно се дигна сметката, въпреки че съм минал на енергоспестяващи неща. Сменил съм на целия комплекс крушките. След това съм минал нагоре на топлата вода, е топла с слънчеви батерии, но въпреки всичко цената е непосилна, защото непосилна едно, че няма движение на туристи. Ние в момента работим благодарение на фирмите, които строят в Смолен воден цикъл, строят магазини. В района някои хотели вече са затворили ресторантите си, тъй като не могат да поддържат цени адекватни на търсенето. В Банско обаче ресторантите работят, но както при настаняването в хотелите, така и при тях скокът на цените е около 20%. 20% има едно повишаване на продуктите по наши такива гълби изчисления. Те ще нарастват все повече и повече. Така че хората трябва да са наясно с това, че ние няма как да работим на ниски цени, лоу кост. Дори и краткосрочните антикризисни мерки да помогнат до някъде, това няма да даде решение на генералния проблем. Как да получим по-добър туристически продукт на поносими цени? Адекватни маркетингови кампании и зависимост от мерките за конкретни населени места. Определено това, което трябва да се фокусира според мен държавата, е дигитализация на бизнеса. Дали обаче това ще се случи, предстои да разберем. И позицията на министъра на туризма в студиото на Бизнес БГ, той каза, че мярката 9% ДДС за ресторантите и хотелите не трябва да е само временна и е необходимо да продължи и след края на годината. Таванът на цената на тока също. Според Димитров, ако депутатите в новия парламент не заложат таван на цените на тока за хотелиерите, това би било пагубно за бизнеса. Аз силно се надявам те да го подкрепят, защото ако няма таван на цените на тока, а говоря и за газта дори, тъй като се дискутира това, дори се коментира и без акцизна нафта за зимните курорти, има нафтови стопанства, то това би обрекло на много фалити, много хотели, тъй като цените ще са много скъпи за отопление. И това е основното перо като разход. Почти година след решението на правителството да отпусне пари за възстановяването на инфраструктурата на летище Русе, а и това означава възобновяване на полетите, процедурата се оказва в капан. Защо? Се опита да разбере Венета Николова.
През декември миналата година Министерският съвет отпусна на община Русе 2 милиона и 600 хиляди лева за възстановяване на инфраструктурата на летището, което е общинска собственост. Те обаче и до днес не могат да се използват, защото Европейската комисия трябва да даде становище, че тези средства не са нерегламентирана държавна помощ. По думите на кмета на Русе Пенчо Милков, процедурата по европейския регламент няма как да бъде изпълнена и според него е капан. Който прочете регламента, ще разбере, тук е, това е мой коментар, че винаги процедурата се прави не от получаващия парите, а от даващия парите. Третата точка в това постановление беше, че кмета на община Русе не може да използва парите да ги харчи, докато не получи положително становище от Европейската комисия, която пък никога няма да ми го прати, защото процедурата е декларативна. Пенчо Милков обясни, че е водил разговори още с тогавашния министър на транспорта Николай Събев и е предложил решение. Казал съм го и на министър Алексиев, държавната фирма, евентуално летище София, да е оператор на нашето летище, защото тук към момента тази държавна фирма не оперира летище София ЕАД. Като кмет на община Русе бих предложил на Общинския съвет да учредим на държавната фирма като летищен оператор безвъзмездно право да оперира летището. В този случай, ако оперира държавната фирма, ние ще върнем тези 2,6 милиона, защото в нея има и експерти, т.е. не е нужно ни да ги обучаваме, и техника, която може да се използва за проверка за сигурността на пътниците. Според Пенчо Милков, вариантът летището да стане отново държавна собственост не е приемлив. Ние имаме искане от предишната администрация на Министерството да стане държавата обратно собственик, но това е излишно и не е нужно. Не е нужно общината да губи собственост. Общината е собственик, примерно, и на пристанището в центъра на града, а оператор е частна фирма. Русенци също се искат пътническото летище и по-възрастните от тях си спомнят удобството да пътуват до София с самолет. Няколко пъти съм летяла и наистина за много кратко време се стига до там. Иначе сега пътуваме много с БДЖ. За съжаление, БДЖ е в доста окаяно състояние. Много е необходимо да има летище и до София, и до Пловдив, защото връзката, особено с Пловдив, е много лоша. Няма и влакове, и автобуси директни. В момента летище Русе обслужва само полети на самолети от леката авиация, но мечтата на общинската администрация и на гражданите е то отново да се използва за пътнически полети. Останки от млада жена с удължен череп откриха археолозите в гробницата на Августа Траяна, античният град, върху който е построена Стара Загора. Това е само една от изненадите на гробницата. Какво друго крие тя, ще разберем в репортажа на Мария Чернева и операторката Ана Андреева от поредицата Новини от миналото. Както в центъра на всеки град с вековно минало, така и в Стара Загора. Всяка копка за строеж се следи зорко и изкопите за огромните тръби на водния цикъл очаквано разкриха част от историята на Августа Траяна. Римски град, където всичко се строи по стандарти, не би трябвало да изненадва с особени разкрития. Но учените още не могат да си обяснят разкритията от разкопките по водния цикъл. Знаят добре и отдавна, че под парка и до река Бедечка е източният некропол на Августа Траяна. Но подобна гробница като тази до сега не бяха виждали. В България няма такива паралели, но ние ще търсим в съседните страни, в Мала Азия, в Рим. Има такива в Гърция гробни съоръжения. Намерили входа за зидан и когато влезли, разбрали защо. Гробницата е била пълна почти до тавана. Наистина голяма изненада. Видяхме, че тук има голямо количество от скелети, някои от които бяха в сравнително добър анатомичен порядък, другите обаче бяха разбъркани. Трябвало им време да осъзнаят, че става дума за множество вторични погребения през дълъг период от време. Все пак това е сакрално място и е гробница, която е готова за използване. Те са били рационални и са използвали това помещение, за да погребат много други мъртви. След като проучили и премахнали няколко пласта, се разкрили 6 ниши, което подсказва, че гробницата е била строена първоначално за фамилна и тези, за които предназначена, са положени в нишите. Но всички останки могат да дадат информация за времето си. До този момент са проучени около 30 скелета. Много големи хора на първо място, чисто като размери, може да видите бедрените кости, те са
над 40 см, което предполага ръст от порядъка на 1,80 м, 2 метра, което за времето си е нещо нетипично. Много красиви хора. Антроположката е силно впечатлена от намерения удължен череп на жена, но може и да няма шанс да го проучи до край, защото междувременно някой го е откраднал. Удължен череп деформиран още в... Деформацията на черепите се извършва в ранна детска възраст. Конкретно този беше с ленти. Виждаха се отпечатъците по самия череп. Много красива дама е била, може би около 20-30 годишна. Това е първата находка в района и учените не бързат с изводите. Не е ясно още дали ще открият и други в следващите пластове. Трудна загадка, но със сигурност ще допълни по невероятен начин историята на Августа Траяна и животът в нея. Още разкрити и неразкрити тайни от гробницата на Августа Траяна можем да научим утре сутринта в Денят започва. А сега ще се опитаме да разчетем политическите знаци зад Нобеловата награда за мир. Тази година тя беше присъдена на дисидент от Беларус и на правозащитни организации от Украина и Русия. Каква е символиката в това отличието да отиде в държава, която на практика е диктатура? Такава, на чиято територия се води война, и трета държава, която през 21 век започна война? Това разказва Теодора Гатева в След новините. Тя разговаря с някои от правозащитниците. Рубриката започва веднага, а от нашия екип спокойна вечер.